Attività, come intendo, forse per categoria scese di Giungava, Solestio. Ora vedo Peter Attastuzia e Sander Tomar India. Abbiamo visto che è stato da scemare molto interessante. E pomeriggio, la TV, la TV, se commenta, è Ruschia Forest Alessandro Tomarov. Защо е интересно сватба ще има на Тепик Дзе? Полуфинална. Свободна е стил категория 70 кг на Тепик Дзе между новата представителя на Русия Илян Пенкулатов с червеното трико и Виктор Расанин с сивото трико. Интересно было на Тепик Дзе.
победа за руския пояс Анзор Саркоев, 70 кг на Тепик Де. Виктор Анзор Саркоев победи силата биде. Името дядя на Бога силата биде на едни финал, като е път на новен руски лёг. Ева Клим и Сули, Желжин,